Здравейте, приятели! Добър вечер! Надявам се, има все още хора, които са пред компютрите, а не са пуснали и с трепет следят новините от нашата мила родина, ръководена от нашия пръв държавен и партиен ръководител, министър-председателя, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Като ви казах онзи ден, че ме обзела тиха радост, нямах предвид, че ще ме държи няколко дни. Но нашите политици се грижат за това. Всеки ден ние отново и отново така да изпитваме радост и щастие от всички тези хубави неща, които ни се случват ежедневно. И най-вече от мъдрото и вещо партийно ръководство на тройната коалиция ОПГ, Обединени патриоти и ГЕРБ. Тя май е четворна всъщност. Да се върнем на думата. Какво се случи днес? Както ви казах вчера, България беше изправена пред титаничен сблъсък между двата ешелона в БКП. Втория ешелон на охранителите, на шофьорите, на секретарките, които разнасят кафе, и на момчетата за всичко, които гладат ризи. И първия ешелон, ешелона на офицерите, на генералите от Държавна сигурност, на генералите от Военното разузнаване и на Централния комитет на Българската комунистическа партия. На практика това беше ситуацията вчера вечерта и днес до обяд. Какво се случи? Както знаем много добре, Борисов вместо да отзове, да изгони по-скоро, не да отзове, а да експулсира от страната руски шпиони, Борисов извика, обратно прибра в страната българския посланник в Москва, Бойко Коцев, който е син на небезизвестния генерал Васил Коцев, който от 76-та до, от 73-та до 86-та година е шеф на първо главно управление на Държавна сигурност. Това е външното политическо разузнаване. Точно този отдел, който е пряко отговорен за убийството на Георги Марков през 1978 година. Тоест, само 5 години след като генерал Васил Коцев става шеф на първо главно политическо управление на Държавна сигурност. И сега, Борисов, понеже няма куража, да го кажем така възпитано, да подкрепи явно и открито нашите партньори от Европейския съюз и нашите натовски партньори, той разиграва една сценка пред Европа и днес го обясни, нали, по този начин. Ние сме направили достатъчно, ние сме гласували в... Момент само да махна нещо от екрана. Ние сме гласували където каквото трябва, нали, парафразирам и съкръщавам. И за това сега ние няма да отзовем, няма да експулсираме от страната руски шпиони. Вместо това ние ще изчакаме, нали, като общия лайтмотив на всички български политици, ние искаме доказателства. Сякаш става дума за процес, за някакъв втори Нюрнберг, в който ние съдим руските шпиони. И всичките тези, включително и преобладаващо лявата част от избирателите на ГЕРБ, забравят простата истина. България има горчив опит, точно с подобен род шпионски акции, а именно убийството на Георги Марков, за което аз говорих. За съжаление, ние нямаме премиер, който да каже това на нашите западни приятели и на нашите североизточни врагове. Те сами се определят като наши врагове. Кремъл. Военната доктрина на Кремъл определя България като враг. По силата на това, че България членува в Атлантическия алианс, в алианса НАТО. Така че тази битка, титаничният сблъсък между първия партиен ешелон на Българската комунистическа партия, елита на БКП, елита на службите, елита на репресивния апарат на комунистическия режим и втория ешелон, охранителите, припомням отново, вчера го напомних, Борисов беше не друг, а беше личният бодигард на другаря Тодор Живков. Та този сблъсък завърши с победа на елита на Българската комунистическа партия и техните синове и преки наследници, какъвто се явява нашия посланник в Москва, който беше привикан за няколко седмици, доколкото разбирам от новините, обратно в София. Така, да разгледаме тезата, няколко пъти вече го обяснявах, да разгледаме тезата Великобритания излъга по време на войната с Ирак през 2003-та, продължила до 2011-та, ако не греша.
Позовават се на един доклад 2016 година. Сега ще се опитам да кажа правилно името. С водеща личност в изработването на този доклад е британския парламентарист сър Джон Чилкот. Чилкот, точно така. Този доклад за него важно да се повтаря непрекъснато. Той не отрича наличието на химически оръжия в Ирак. Той не отрича усилията, опитите на Садам Хюсейн да разработи ядрено оръжие. Нито отрича зверствата на този режим. Ще припомня само едно. През 1988 година геноцида над в Халабджа, геноцида над кюрдите, при който с бойни отровни вещества са изтровени 5000 души. И това е документирано и около това няма никакви спорове. Единственият въпрос, който третира, сериозен въпрос, който третира доклада на сър Джон Чилкот, е дали действията на премиера Тони Блеер по това време са били своевременни. Т.е. дали не са били изчерпани всички мирни средства, преди да се прибегне към военна инвазия. Т.е. за никаква лъжа не става дума, за никаква манипулация не става дума, за никаква измама не става дума, а по-скоро се подлагат под въпрос единствено неговата преценка. И всъщност точно това обяснява и самия Тони Блеер, че той е действал убеден и вярващ в това, което в решенията, които е взел, в правотата на решенията, които е взел. Не става дума за никакво извинение. Така че всички, които твърдат целият този ляво-руски, ляво-кремълски спектър от българския политически живот, към който ГЕРБ успешно се причисли през последните 2-3 дена, всъщност те ви лъжат. Те лъжат, драгия телевизионен зрител. И единствено некомпетентността на водещите, това, че ги мързи, буквално ги мързи да прочитат малко архиви в интернет, да разсъкат, да пуснат Ирак, 2016 доклад, войната в Ирак, геноцида над кюрдите в Ирак, да пуснат по ключови думи търсачка и да се подготвят предварително за разговора, който ще водят с Румен Петков, с Ангел Джамбаски, с Георги Харизанов, с този Райчев, Андрей Райчев и с цялата тази плеяда център-ляво експерти, в кавички казано, които правят всичко възможно да дръпнат България обратно в лоното на правилното политическо, според тях, правилното политическо действие, а именно действието според свирката и според тоягата на Кремъл. Нали? Какво правят те? Те се доверяват на хората от другия край на слушалката, които им суфлират най-вероятно някакви въпроси, им подават в слушалките и от това не произлиза никакъв качествен в информационно отношение разговор. Единственото, което произлиза от този начин на водене на диалог с драгия събеседник в студиото пред драгия телевизионен зрител, е масова манипулация и масова, как се казва това нещо, пропаганда и изопачаване, подвеждане на обществото и изкривяване на общественото мнение. Ангеле, какво с Цецка Цачева? Ой, тя ли се изказала по този въпрос? Всички сме БКП, Цецка Цачева и Цветан Цветанов. Той, очудващо за мен, той зае така най-правилната в моята лична преценка позиция, нали? Казвайки, че ние трябва да сме солидарни. Като подсолидарни, той ясно подчерта, че трябва да последва действия. Действия на солидарност с нашите европейски приятели и с нашите атлантически партньори. За съжаление обаче, както казва и изненадалия се, вероятно, Томислав Дончев, българския кабинет имало силно руско лоби. Ми не, в българския кабинет няма силно руско лоби. В българския кабинет с министър-председател генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов няма българско лоби. Ние имаме изцяло проруско лоби. Ние нямаме българско, пробългарско, наистина патриотично, наистина национално отговорно управление. Ние имаме управление, което клекна пред Москва и трайно отклони българския геополитически вектор в посока северо-запад, северо-исток в посока към Москва. Трайно. Българската външна политика в момента е силно застрашена и върви в посока Москва. Категорично и ясно. И разбира се, реакцията на Москва не закъсня. Имаме две, за мен лично, крайно неприемливи политически действия. Едното е на говорителката, обичащата да танцува и да си попива госпожа Захарова, която иронизира България и тя в контекста на цялата кремълска кохорта тука. Казвам, ако имате доказателства, дайте ги. Очевидно уверена в резултата от, това го казва вчера, очевидно уверена в резултата от днешния съвет, свикан при Бойко Борисов, съвет в който участват, както казах, двата ешелона на БКП, втория и първия ешелон, охранителите, шофьорите, секретарите, гладачите на ризи, разносвачите на кафе и
партийния елит, офицерите, генералите от Държавна сигурност, генералите от военното разузнаване и членовете на ЦК на БКП. И второто нещо, което е много по-притеснително, това е позицията на самия Путин. Препоръчвам ви да потърсите в интернет, Клуб Z със сигурност са го публикували, в разговора с сръбския президент, който му казал и кво? Ние ако пуснем ракетите, да не мислите, че България ще ги спре, нали, ракетите към Косово. Ето това е прекия резултат от това, че Борисов компрометира европейската и атлантическата, натовската интеграция и свързаност на България. Борисов компрометира доверието на европейските ни приятели и компрометира доверието на натовските ни партньори. И по тази причина Путин си позволява тези политически абсолютно неприемливи изказвания, да не, нали, насочени към сръбския президент, да не мислиш, че аз ако изстрелям ракетите към Косово, че българите ще ги свалят. Борисов, с това заприключвам, Борисов имаше една очевидна мечта или поне амбиция, видима амбиция, свързана с това, махам си от екрана разни неща, свързана с това да вземе място на десницата в парламента. Ако разгледате всички конституирането на всички парламенти, в които той участва, в изборите, за които той участва, ще видите, че Борисов и Цветанов вземат местата на Иван Костов и Екатерина Михайлова. Аз съм последният човек, който може да бъде обвинен в симпатии, нарочен в симпатии към Костов. Нали, аз съм го критикувал винаги, когато смятам, че е необходимо да бъде критикуван. Например, по позицията му за КТБ. Но тук говорим за Борисов, за нашия премиер, трикратния български премиер, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Той с голямо удоволствие сяда на стола на Костов, но няма топките на Костов. Защото Костов можеше и беше в състояние да спре както руските самолети, ако се наложи, така да спре и косовските емигранти, ако се наложи. Борисов не може да направи това и Борисов, както видяхме много добре от случая с руския самолет, помните го преди известно време, който летеше към Сирия, и тогава се наведе, както и сега. Благодаря ви много за вниманието, малко повече от 5 минути минаха. Да, Ангеле, съгласен съм, поне във външно политическо отношение беше много повече пич Костов от всичките тези, как да го кажа, безгръбначни мекотели, фитопланктона, който ни управлява за последните 10-15 години, ако не и малко повече. Лека вечер ви желая на всички. Чао, приятели!